стигаш? Критикува хамстер. САЩ! Играта ще загробее. Готова съм. За какво? Аз не трябва да подсказвам, но... Шапка. Шапка! Изберете шапка! Предлагам шапка! Шапка? Правилно. Аз помогнах! Госпожо Обама, имате 3 точки. Изчупихте предишния рекорд, Който беше 2? А това означава? че печелите този плик с болтове. И гайки. Гайки и болтове, предоставени от Пегис на Цвет Болт за вашите належащи нужди. Най-накрая ще мога да довърша робота. Не трябваше да споменавам робота. И с това завършва специалното издание на iCarly. За всеки, който има член от семейството, който служи в американската армия. Благодаря. А сега? Време за танци! Привет! Питали ли сте се как бихме изглеждали Фреди Спенсър, Гиби и аз, ако пробягаме 120 км? Ще изглеждаме ето така. Да. iCarly.com